Не е тайна, че в света на продажбите има страшно много хора и постоянно гледаш как всеки качва, как изкарва страшно много пари. 5К, 10К, дори 40К на месец. Обаче ти там стоиш и се чудиш, що не мога и аз? Нещо правиш същи неща. Влагаш усилия, обаче не можеш да постигнеш същия резултат. Винаги изглежда, всеки има по-добра оферта от тебе, влагат по-малко усилия, имат повече лидове, по-добри реклами. Всичко, просто живота им е много по-лесно от твоя. И да, това са важни фактори до някаква степен, обаче основната и главната причина ти да не можеш да изкараш 5К плюс всеки един месец си самият ти. Само ти си отговорен за колко пари изкарваш в тази сфера. Не офертата ти, не нещо друго. Аз лично менеджирам над 10 селс екипа и постоянно наемам сетъри и клоузери. И най-често нещо, като някой чувам е: аз съм много добър, просто трябва да намеря добра оферта. Просто ми трябва оферта и ще изкарам пари. Това го чувам постоянно. Най-лесно е постоянно да обвиняваш офертата, външни фактори, никой не става, те следове не са добри, нямам оферта, нямам това, нямам това. Но това е истината. Сам си виновен. Всяка една оферта има проблеми. Няма нещо като перфектна оферта. Винаги всичко изглежда много по-добре от другата страна. Истината е, че тревата не е по-зелена от другата страна. Всяка оферта има малки спадове. Всяка оферта има моменти и периоди, в които няма толкова слидове, в които нещата са малко по-бавни и няма чак толкова много пари. Но замисли се, погледни себе си и бъди на 100% честен със себе си. Без булшит. Ти правиш ли всичко възможно от твоята страна? Със сигурност отговорът е не. Мога да гарантирам, че ти не звъниш на абсолютно всеки един лид, постоянно, докато не те блокират. Мога да гарантирам, че ти не правиш фоллоуапи, постоянно дърпаш още повече сделки от пайплайнът. Мога да гарантирам, че твоите умения не са толкова добри, колкото ти си мислиш и постоянно изгаряш лидове. Мога да гарантирам, че ти твоите лидове, които ги записваш, не ги загряваш и точно заради това те не купуват и не се показват. Не случайно има казването: твоята комисионна е директно отражение на твоите умения. Ти ако беше толкова добър, колкото казваш, колкото си мислиш, че само оферта трябва, ти ще изкарваш тези пари, които искаш. И някак си, да кажем си прав, да кажем офертата ти е наистина пълен буклук. Просто намери нова. Та пак зависи от тебе. Пак това са усилия, които ти не влагаш, да намериш такава оферта. Защото ти ако не си толкова добър, ти ще имаш стотици добри оферти постоянно да те искат. Ако не си толкова добър, би я намерил много бързо, би я взел и би почне да изкараш пари. Лесно те кажеш: не мога да намеря добра оферта, но ти ако беше добър, аз като менеджер, който постоянно търси, много трудно се намерят. И когато намеря добър талант, постоянно му пише с нови оферти и му ги давам. Аз търся него, а не той мене. Така че ти ако не си добър, ти ще имаш стотици менеджери, постоянно ти пишат за оферти и нови възможности. Така че стига си мрънко, колко ти е трудно, не можеш да намериш, всичко е срещу тебе, защото само ти си виновен. Не си толкова добър, колкото си мислиш. Момента, в който приемеш, че всичко зависи от тебе и се фокусираш изцяло върху това, което ти правиш и което ти влагаш, твоите умения, твоите усилия, всичко правиш от твоя край, точно тогава най-накрая ще почнеш да изкарваш добри пари. И дори да кажем не си толкова добър, прави толкова много, че не можеш да се провалиш. Прави 100 обаждания повече от другия човек. Запази 5 повече часа. Некои от тях 3 да се покажат един за твоя всяка седмица, пак ще го биш. Ако нямаш уменията, как биш другите, просто прави повече от тях, докато нямаш уменията. Така че отдай се изцяло върху това, което ти можеш да направиш, да звъниш на всеки един лид, да го загряваш, да му пращаш повече ресурси, да му помогнеш. Защото добър продавач може да изкара пари дори на най-тъпата оферта. Обаче лош продавач, служи му най-добрата оферта на света. Да кажем, служи го при Алекс Хормози. Пак няма да изкара никакви пари, защото той не става. И просто ще те уволнят. И точно това различава тези сетъри, които аз не имам и почвам да ги тренирам, да ги правя машини, и тези, които ги изпращам да се оправят. Те приемат, че всичко зависи от тях. Те са готови да бачкат, готови са да учат. Те знаят, че колко пари изкарват, зависи от тях. Не са от тези мълници: ако почне при тебе ще изкарвам ли 5К на месец. Какъв е този въпрос? Ако се отдадеш, ако учиш, ако постоянно работиш, жениш на страшно много лидове, наистина си добър, да, ще ги изкараш. Ама това само дали ще скочиш с оферта или не е знак. Това не мога да ти гарантирам, че ще изкараш с пари, ако само скочиш на оферта. Ти трябва да се отдадеш да ги изкараш. Ако не, просто ще те уволнят. Така че запомни всичко това и почни да приемаш отговорност за абсолютно всичко в твоя живот. Не само за финансите, и за здравето ти, и за физиката ти, и за интелекта ти. Абсолютно всичко. Приеми отговорност за всичко това върху себе си. Защото само тогава можеш да го промениш. И защото само ти си отговорен за това нещо. Така че, ако наистина искаш да станеш добър продавач или търговец, абонирай се за канала и изгледай всичките видеа. Тук изливам напълно безплатно всичките ми знания, които съм натрупал през последната година и половина, като менеджирам 10 екипа, даже и отгоре вече. И тук имаш реални стратегии, реални скритови неща, които наистина работят и се прилагат в ден днешен, така
така че знаеш, че са доказани и наистина бачкат. А това не са някакви стратегии и скриптове, които са били преди 2 години са работили, когато пазарът беше много по-назад, защото повече хора така правят, показват такива стратегии. И ако искаш да се научиш много по-бързо как да продаваш, да станеш наистина добър и да имаш по-специфична помощ и подкрепа от хора около тебе, които да ти дават истински знания и още повече доказани скриптове и материали, пиши ми по Instagram и може да се разберем.